Казвам се Моника Попова. В работите си в Теоксичлан, бордираната форма от керамика и рисунката върху порцелан. Нещо, което силно съм мечтала и съм била любопитна да случа в максималния си формат е работата с порцелан и тази възможност имах тук да се насладя и да усетя силата и магията на истинския порцелан. Както и мечта е било за мен да рисувам до толкова, че да наситя това си огромно желание да използвам рисунката върху керамика. Това като че ли до сега не съм го преживявала максимално и отново това е момент, в който успях максимално да наситя и да вкарам цялата си любов от рисунката върху тези прекрасни вази, които са зад мен и затова съм застанала пред тези вази, защото това е може би най-доброто. Моето семейство е доста голямо, самия битовизъм, който през цялото време имам в България. Тук направих всичко възможно, тук се отдръпнах, страшно много идеи дойдоха в това отношение. Хората, с които се срещнах, също е страшно интересно. Тук видях също различни техники, много интересни хора, които също повлияха на моите пластики. I very much enjoyed my time here at this residency. It was unlike anything I've ever seen before. It's the longest time I've ever been outside of my country and my home. I loved every moment of it and I'd like to come back here in the future. За тези 3 месеца, в които бях в Теоксичлан, се научих, че глината не може да бъде моделирана на сила, трябва да бъде оставена да те води и мен самата да моделира. И също така научих, освен за материала, много неща, както за хората, така и за себе си. Защото това, което казвам и аз на студентите, трябва по пътя на своето творчество, на края на този тунел, сложен на преминаване, да има една любов. И тази любов може да е любов към човек, към изкуство, докато аз мисля, че китайският човек на дъното на този тунел има една любов за съвършенство, което е голямата, огромна разлика между тази култура, която ние тук виждаме и това, на което ние сме научени. Това е нещо, което никой от нас няма да забрави. Това преживяно, магично усещане за изкуство и за правилност на живеене и на любов към хората, ние за първи път виждаме и сме безкрайно впечатлени и безкрайно благодарни за това, което ние видяхме, можахме да направиме и като върната любов към всичко това, което ние видяхме, е резултат от цялата тази изложба. Всеки български художник, керамик трябва да дойде и да стане резидент на Теоксичлан. Всеки световен керамик трябва да мине през резиденциите на Теоксичлан. За мен най-добрата резиденция, която аз съм присъствала, това е резиденцията в Теоксичлан. Била съм и на много други места, но тези възможности, особено за керамиката, които дава Теоксичлан, арт-център е най-доброто в целия свят. Това е моето лично мнение и мисля, че не бъркам.